Колко често си губиш портфела, колко често губиш ключовете си, а колко често не помниш аз сега дали ги оставих вкъщи, ох, дали е в колата или пък май ги оставих в кафето, където бях или дискотеката. Ето две устройства, които промениха света, две устройства, които аз лично ползвам от изключително дълго време и сега ще ви покажа разликите между тях. Именно AirTag срещу SmartTag, Samsung срещу Apple, вечната битка. Останете до края, за да разберете и да ви дам код за отстъпка. Аз лично ползвам подобно устройство от сигурно над 5 години. Back in the days, когато пуснаха Tile. Tile е една фирма, която не знам дали помните. Тя пусна първото устройство, беше едно квадратче, започнаха от Kickstarter. Революция. Можеше да го закачиш на ключовете си и да видиш къде са те. Да натиснеш един бутон на него и да ти открие телефона. Това беше нещо, което на мен лично много ми харесваше. Аз съм човек, който не искам да нося ключове, постоянно си губя портфела и заради това Tile-че навсякъде, вързано за всичко, за да ми е по-лесно. Тайл работеше само с Bluetooth. В момента, в който си около предмета, можеш да натиснеш звук и да го откриеш. Втората възможност на Тайл беше, когато си бил в контакт с Тайла, да ти каже къде последно е локализиран. Няколко години по-късно пуснаха AirTag. Нещо, което уби фирмата Тайл. От тогава аз спрях да ползвам моя Тайл и си взех AirTag. AirTag е с много красив дизайн и върши чудесна работа. Можеш да го закачиш за ключове, можеш да го сложиш в каишката на кучето, можеш да си го сложиш в портфела. Форма, която е направена да я носиш с аксесуар, ако искаш да я закачиш някъде, или просто да я поставиш в джоба ти, ако жена ти трябва да те следи или пък ти нея. Но, честно да ви кажа, AirTag-а не става много за следене. Може лично да ми пишете, що не става за следене. Тествал съм, не е окей. Продължавам нататък. Година по-късно Samsung пуснаха и техния отговор, разбира се, SmartTag-а. Реално двете устройства са с много сходни функции и двете локализират на база околните устройства, т.е. вързал съм си SmartTag или AirTag към ключовете. Оставям някъде ключовете си, забравям ги. В момента, в който някой друг мине с устройството си около тях, дали ще е Galaxy или iPhone, AirTag го вижда, казва: ей, в тази мрежа аз съм тук, и дава сигнал на моя телефон, че ключовете ми са там. Това е изключително сигурно. Нито телефона знае точно на кого е AirTag-а, нито AirTag-а знае на кого е телефона. Много добра система за локализиране, но има и един проблем в нея. В момента, в който няма устройство наоколо, ти не знаеш къде е твоят Air или SmartTag. Когато са в оживена среда, когато са в град или в някой офис, някъде където има устройства, работи добре, устройството трябва да е сравнително близо, по моя преценка около 5 метра максимум, за да може да сработят устройствата. Сега, какви са разликите, какви са плюсовете, какви са минусите? Започвам от размера. AirTag-а много повече ми допада. По-малък е, ако не ти трябва да го закачаш някъде, можеш просто да го плъзнеш в портфела си. Аз така го ползвах дълго време. На дизайн, разбира се, все пак Apple е по-красив. Нещо, което аз не харесвам, е металното му капаче, което се драска изключително лесно. Дори да го носиш около плат, каквото и да направиш, се дере изключително много. По спомен, Apple имаха и възможност да си къстамайзнеш AirTag-а. Отгоре вместо ябълчица можеш да имаш някакво емоджи, усмивка, каквото ти харесва. Това, разбира се, се прави допълнително. Забелязал съм един проблем с него от ползването ми. Ако отгоре се запуши, не се чува звука изобщо. Има кейсове, които не са подходящи за AirTag-а, има кейсове, които затварят говорителите и той не се чува. Ако ви се налага да го сложите на места, на които други хора да не могат да го намерят, защото варианта по принцип да го намерате чрез говорителя. В предното ни YouTube видео, което може да намерите в канала, може да видите как да махнете говорителя на AirTag-а. Размера на SmartTag-а. По-голям, вярно. Когато имаш лупчето тук, не ти трябва кълъвче, можеш да го закачиш за ключовете си, без да мислиш с какво отгоре да му сложиш. Все пак ти трябва, примерно за чанта, някаква връвчица, с която да го закачиш, или халка, което пак създава известно неудобство, но ако не ти трябва да го закачиш, дава усещане за голяма дебелина. Плюс на SmartTag-а е, че има бутон. И можеш да си къстамайзнеш какво да прави този бутон. Можеш да пратиш известие към телефона, можеш да пратиш известие към телефона на някой друг, ако имаш нужда от помощ. Можеш да го къстамайзнеш да ти отваря или да ти звъни на гаража. Можеш да си вържеш смарт лампите у вас. Можеш да направиш каквото пожелаеш, защото наистина в момента, в който имаш смарт устройство, там само умът ти е граница. За AirTag-а имате безброй аксесуари. Ето аз тук съм извадил някои от любимите ми аксесуари. Има на Urban Armor, много готини, много красиви. Знаете, те са малко по-мъжки, малко по-милитари неща. Изключително красиво, напомнящо на Kodak. Място, в което можеш да си сложиш AirTag-а и AirPods-овете. Ако си губите често AirPods-овете, ето това е добър вариант. Аз лично разчитам на техния GPS, но
е винаги добре да имате едно още допълнително ниво на сигурност, ако са им паднали батериите, да си ги намерите с AirTag-а, все пак 500 лева за слушалки, е хубаво да знаем къде са. Едно кейсче за AirTag, прилича на контролер, много ми харесва, много е сладко, готина закачка е. И разбира се, аксесуарите на Unique, които са много качествени, много добре направени. Тук има и 4-pack, както знаете, AirTag-а се продава и в комбинация от 4. Разбира се, имаме и аксесуарите на Guess. Както знаете, много от аксесуарите на Guess съответно, ето, SmartTag-а ме търси. Може да ги намерите при нас в DICE.BG, където не забравяйте да ползвате кода DICETUBE. Не забравяйте да го ползвате, за да си вземете отстъпка за някои от нашите продукти. Двата продукта имат сходни приложения. Apple приложението се казва Find My, на Samsung приложението се казва Galaxy Find. Копирай ми домашното, ама не казвай на никой, аз леко ще го променя. Знаем как работят големите фирми, колкото и умно нещо да измислиш, винаги има кой да го копира. Вече тук предпочитанията са дали сте за Android или сте за iOS. Ако сте с iOS, разбира се, AirTag, ако сте с Android, няма какво да го мислите, Galaxy SmartTag. И двете устройства следят достатъчно добре. В нашите тестове имаше по минута разлика в обновяването на информацията. Хубавото на SmartTag, още един плюс за него, е, че можеш ръчно да обновиш къде е локацията. При Apple също теоретично можеш, слайпваш за да обновиш локацията, почва да се върти кръгчето, но все пак то обновява тогава, когато то реши. Фейк ръчно обновяване общо взето. Горе-долу се апдейтват през 3, 4, 5 минути, 10, 15, зависи колко устройства има около тях. Също нещо много важно. AirTag-а, батерията му държи, зависи колко го ползваш, може да стигне до година. При SmartTag-а вече е малко по-малко, може би заради бутона. Относно насочване, и двете приложения имат насочване, на iPhone-а е по-добро. Тук плюса отива при AirTag-а. В Find My имаш стрелката, която ти сочи на къде да ходиш, когато си на по-малко от 5 метра от устройството. Изключително полезно, това е след едната версия на iPhone-ите. Много полезна функция. При SmartTag-а има едно барче, което само показва колко си близо до него, можеше да го измислите по-добре. И двете устройства да си купите, няма да сбъркате. Купете си това, което ви подхожда на вас, т.е. спрямо вашия телефон. Не забравяйте, че е важно да помните къде си оставяте нещата, не разчитайте никога само на технологиите, разчитайте на себе си, но и AirTag и SmartTag са продукти, които вие трябва да имате. На мен лично са ми помагали много, спасявали са ме ситуации и са ме лишавали от притеснение. Не забравяйте невероятните аксесуари. Тези холдърчета на Unique, Guess, кейсчето за AirTag, което е изключително красиво и на всяка една жена, на която го подарите, ще се зарадва. И разбира се, фъни кълъвчетата. Имаше едно сладоледче, което може да намерите при нас в DICE.BG. На мен лично много ми допадаше, има го в един TikTok по-назад, което ме подсеща да ни последвате в TikTok, в YouTube и в Instagram. Всеки ден качваме много готино съдържание, може да го гледате там. Абонирайте се за канала тук, последвайте в TikTok, последвайте в Facebook и разбира се в Instagram. Това беше от мен. Пишете ми долу в коментарите какво искате да ви покажа след това, за какво искате да са следващите видеа. Кажете ми, влизам ли достатъчно в дълбочина, забавлявам ли ви достатъчно и искате ли още информация от това, което ви разказвам. Не забравяйте кода DICETUBE. Използвайте кода, за да вземете отстъпка на някои от нашите продукти. Влизате, пишете преди да чекаутнете и ще разберете дали имате отстъпка. Още кодове може да намерите и в нашия TikTok. Чао и до следващото видео!